Сега ще попитаме обаче нашият гост, Пламен Бараков, който е всъщност не само един пътешественик обиколил света, не само един човек с усещане за приключение, ами и човек дълги години посветил на това да учи децата в онази най-важна възраст – първите класове. Как се чувства един човек наистина обиколил не света, но тези поне интересни места, за които всички тайно си мечтаем, затваряйки вечер очи? Щастлив. Според мен щастието и здравето са естественото състояние на всеки човек. Това е заложено и в нашата ДНК. Аз съм много щастлив, че съм бил и учител и съм бил на едни от най-красивите места по света. Спомням си мисълта на Ван Гог. Тази година има и годишнина на великият Винсент Ван Гог. Човек, ако не усеща красотата, е атеист. Абсолютно. Защото не всички усещат. Може би всички. Ние не усещаме красотата. А красотата, между другото, вие казвате най-красивите кътчета на Земята. Ние преди малко говорихме за новите най-красиви кътчета и забележителности в България. Кое е най-красивото кътче на Земята? Веднага ви казвам, защото философски започнахте. Някои казват, че най-красивото кътче на Земята е там, където си с любимия човек и се усещаш най-добре и се чувстваш най-добре. Вярно е, разбира се, защото красотата започва отвътре. Когато вътре е спокойно, има любов, това е най-красивото место. За мен е Габрово и Централна България, откъдето е моя род. А това е всъщност най-красивото. Най-красивото за мен. Това са думите на един българин, обиколил света. Габрово. Добре, ако трябва да излезем от Габрово, да преминем границата от другата страна и да тръгнем на пътешествие, кое беше първото място, което ви провокира да се посветите на пътуването? Ето този връх в Хималаите. Еверест, го виждам аз, осветен от слънцето. Обаче това е перченце от Еверест. Тази година бях за втори път на него. Аз ще ви го подаря. Ама качихте се отгоре? От базовия лагер. От базовия лагер. От базовия лагер. О, да го пипна и аз за късмет. За вас. Не, подарявам ви го на предаването. Значи това е върхът, който най-много ме привлече и направих всичко възможно, години наред ме е привличал, за да го посетя. Това се води от специалистите и от поклонниците за най-свещения връх на планетата. Казва се Кайлаш. Намира се в Тибет. В Тибет. Това от другата страна на Тибет. Трансхималайската част, в близост до Тхолагирия, така в една много силна част на Хималаите, тъй като от него от четирите страни на този връх извират четирите свещени реки на планетата. Можете ли да виждате това, което виждат зрителите ни в момента и да ни разкажете кои са тези места? Това е Катманду. Древната Катманду, столицата на Непал. Непалците живеят и днес, както и през хилядолетията. Това са ученици в Непал на този Dark Bark Square, където е сниман и малкият Буда на великия Бортолучи филма, който гледахме. Това е именно това са ваши снимки. Мои снимки, да. Какво правят тези приятни мъже? Тези приятни мъже играят на една фантастична игра, която символизира философията на живота, но винаги така с радост, с щастие. Това са типичните непалци в Катманду. Това са подстъпите вече към Хималаите, към Тибет. Със сигурност са по-щастлива нация от българите, защото ние водим класациите по нещастие. Това е даже по време на погребение. Това е погребение и кремиране на тяло. Това е сина, който ще запали след малко тялото на майка си. Не. Кремация на тяло. Това е цялото семейство. Това е до свещения храм. Публично се прави. Долу е свещената река Багмати. Да, това е семейството. Цялото семейство. То е до древният, това е пак кремация на тяло. Древният Шива Хан Пашипатинат става до храма в реката. Тялото почва да се хвърли пръхта в реката. Така и Ганди е кремиран в Делхи. А това са свещените мелнички на тибетските манастири, които са и в Непал, и в Индия, най-вече Тибет. Свещените мелнички, на които е написано... Вие говорите за Кайлаш, аз съм чел много за този връх. Той не се изкачва отгоре, прави се една обиколка 52 км. Тя в зоната на смъртта много е високо. Там има повече загинали, отколкото на Еверест. Прави се тази обиколка като едно поклонение. Четирите свещени реки от него извират. Защо това е има повече загинали? Много е трудно. Височината, условията, много е сложно за обяснение, но просто е по-трудно като место за... Какво е това, което виждаме? Това е Бодинатх.
един от най-големите буддийски храмове пак е в Тибет. Тук дъщеря ми, защото бяхме с нея, с Яна на това пътуване преди няколко месеца. Обиколката около храма, нали, в тибетската, в индийската религия, като е свещено место, се прави кора или парикрама обиколка. Той е един вид обикаляш около това, което е в тебе. Това са тибетци в местото, което виждате в момента. Снимки. Да, точно тук е сниман малкият Буда, когато се намира третият малък Буда на това место в Катманду. Това е залез на тибетските пространства, някъде в Хималаите, някъде в красотата. Какво не усещаме ние, българите, в цялата тази шумотевица, ако мога така да обобща, да не влизаме в политически анализи днешния ден? Какво не знаем за толкова земи, за толкова народи, за толкова религии? И аз не знам как да го обобщим. Да. Има българи, които знаят, които не знаят. Има и едно средно ниво. Сложно е така да се обобщава, но като цяло, според мен, средният българин е много по-интелигентен и по-знае за света, отколкото средният американец или французин от моите пътувания. А какво не знаем? Не знаем, че това, което имаме в България, е изключително стойностно и много малко хора в България даже са посетили всички невероятни 37 планини, музеи, красоти на нашата природа. Също не знаем колко красиви са Хималаите, Тибет, колко красиви места има на цялата планета и целият ни живот може да бъде едно щастие. Дори да не пътуваме толкова много, поне да го знаем, да го усещаме, да го изживяваме. Или с една дума сме станали японски туристи. Просто за 15 минути Лувъра, само и само за да кажем, че сме били... Това е защото не можем да си го позволим ли? Това е верно. Защото сме бедни ли се хвърляме в онези шопинг екскурзии, по-скоро, отколкото да вникнеш в културата и в живота на хората, обитаващи дадено място. Това също е вярно, което казвате, но пък няма никакъв проблем човек и пеша да се качи на Черни връх или да влезе в археологически музей, да види най-старите стойности на цивилизацията, въобще на планетата. Колко хора българи не са влизали в археологически музей или не са се качвали на Черни връх, не е въпрос на пари. Въпроси на пари е при тези, които имат желание, но и двете неща са в съчетание. Съгласен ли се с това, което повечето хора с друг усет към туризма, които търсят и духовното, и приключението, и прекрасно нещо виждаме и в момента пак? Това е Шива храм, това е самия Шива. Шива символизира нашата същност. Но съгласен ли сте с твърдението, че Азия е мястото? Първо, мястото е в човешкото сърце, но физически го казвам, но географски наистина е Азия и Хималай. Те си не случайно един символ, най-високата планина. Там са се случвали най-високите открития на човешкия дух. Ведите са създадени там, т.е. книгите, които се свързват с знанието. Там винаги излиза от толерантност. Винаги това е едно место, където са раждали много религии, които са били толерантни религии, не са завоювали, не са убивали. Не случайно и Христос в 40 дни, където се отдал на учелничество, казва, че е бил именно в Индия, близо до Хималай. Има много доказателства в исторически музей в Кашмир, просто, че това наистина се е случвало. Даже там абсолютно археолози и учени са доказали не само през вековете, до и днес, че там е гроба му. Мислите ли, че дай Боже, след време, когато започнем да мислим повече за духовното, няма да търсим онзи тип туризъм, който да ни заведе до мола. Вече толкова молове имаме. Няма ли хората най-накрая да тръгнат да изследват, да изучават света? Мислите ли, че ще дойде това време и за българите? Ще дойде това въпрос на образование и това е първо политика на държавата към образователната система, второ на добри учители, трето на добри родители, което се създава, разбира се, съвместно с тези институции, когато в училище влезе именно този момент на образование, че красотата е около нас, че нещата са много по-дълбоки, че е хубаво да слуша Вивалди, не Чалга, че е хубаво да се посетят красивите места на България и на света, а не това, което вие казвате. Аз ги наричам коремази тези молове, и които имат някои предимства, имат и много недостатъци. Но това е, според мен, един дълг. Вие също като журналисти може да допринесете за този възпитателен процес. Всеки го носи в себе си. Това, което сте видял, ви дава много повече от най-скъпата покупка на Шанзелизе. Разбира се. Но давам пример, защото ето, примерно, са ученици на моята дъщеря, които са 9-ти клас, скоро бяха, защото училището им е такова.
с такъв тип културна насоченост, Италия, и бяха на нещо като бригада, като екскурзия из Италия. Връщайки се, аз предимно слушах от тези деца на летището кой какво си е купил. Това е тъжно. И си мислех, че дали е въпрос на възраст, дали ще дойде време, в което като пораснат малко ще се замислят за други неща. Много е тъжно, ако отидеш в един такъв град като Париж, който е люлка на европейската цивилизация, който е с изключителни стойности, красота, музеи, архитектура, паркове, и да мислиш какво да си купиш и да не усетиш нищо от този град. Или Рим, или Мадрид, или Барселона. Аз също казвам и за София. Прага, какво може много да изброим. И София също. И София. Един от най-старите градове в Европа, избиране за столица на Римската империя, с такива толкова красиви, дълбоки културни пластове имаме. Тук живеят хора, които не познават една милионна част от този град. Какво ви накара да се разделите с учениците? Аз не съм се разделил никога. Тогава физически, когато бях в 7 паралелки съм имал, едната с училище сред природата, през другата започнах да се боря за въвеждане на СОС Кирдендор в България. Борех се децата да изживяват красотата, музиката, просто да бъдат деца, да бъдат личности. Винаги съм срещал отпор от страна на образователната система до невъзможност това да стане. По-късно от 93-та и 4-та направих частно училище Бъдно, Българско движение за ново образование. И там нещата не бяха много добре подкрепени от бюрократичната образователна система. И след това съм започнал образованието да го правя като семинари, като изложби, като лекции, даже с последни път с дъщеря ми, като бяхме на Еверест снимките, които може би ги видяхте или ще ги видим тази година, да се посветим на този един голям урок на микроводораслите, откъдето е тръгнал живота. Ние 90% от кислорода, който дишаме, се дължи на тях. Успяхме по-лесно да се адаптираме. Аз и преди 13 години една много важна тема. Вечната борба с образователната система. С едни бездуховни, смело би го казал, това е лично мое мнение, не искам да вкарвам и други в него, бездуховни чиновници, които са се загнездили в някакви етажи и в някакви стаи, които въобще не ги интересува абсолютно нищо. И затова нямаме и закони, нямаме и нови закони, които да отварят наистина на нашите деца бъдещето на света или пък бъдещите най-много иновации световни. Така. Защо не може да се преборим такива пионери като вас? Според мен е и нарочно това, като политика. От другата страна тази бездуховност и това ниско ниво на морал. Според мен също в образователната система, даже и вие журналисти са вид учители, изобщо в България трябва да се даде една гордост на този, който е роден в тази страна. Значи, той е роден в най-голямата от средно големите европейски страни. Роден е в страната с най-големи културни, най-старото златно съкровище. Той е хиляди години преди египетската култура. Левски, Ботев, стойности. Стойности. Това е Карибите вече. Карибите. Това са толкова Карибите. Да не искам разговора да отива. Залезите над Гваделупе. Погледни. Родното място на Тиери Енри. Ако тръгнем по темата за бездуховните чиновници, пак абсолютно права си, Лара. Избяга усмивката от нашето лице. Пеликани над Карибите, в топлото Карибско море. Това е Централна Америка. Влади, искам всяка сутрин да започваме с тези. С Карибите искам да кажа на нашия стилист да ни стъкми две кокосови поли, голи до кръста. Исках да ви попитам, когато човек е видял всичката тази красота, естествено оценява и красотата, която има тук в България. Ето да приемем, че сега ни е паднало на нас да направим един учебник за децата в най-ранните им години в училище. Кои са вашите места, които ще сложим като задължителни? Не мога да говоря повече. Погледнете какви красоти. Задължителни, които трябва да се мине или поне да се изучат от децата. Вихрен, Хималаите, Карибите, индианските места в Северна Америка. Това са на Карибите, на остров Мартиника. Това са големите статуи, които са поставени това е дъщеря ми, част от снимките са нейни, на Яна Баракова. Това е един колосален паметник, тъй като преди известно време тук се е разбил един кораб с пленници, които са идвали от негри от Африка, и в тяхна чест е направен този
мемориал. Това е терапия, искам да ви кажа. Това са белите човек да ги гледа тези карибски неща. плажове. Това, което хубаво е да ги има тези места, но хубаво е децата да отидат на тези места и да ги изживеят. Тук да има математика, да има поезия. Тоест самите уроци да бъдат сред природата. Значи, било в Хималаите, било в Карибите, било навсякъде. Има пари за тези неща. Искате да се вдигне жизнения стандарт на българина. Ами, ние имаме всички условия, икономически, географски. Нали мечтаем? Ако щете, за да мечтите са безплатни. Знаеш ли колко е хубаво да мечтаеш, да можеш да отидеш на такова място, вместо да мечтаеш за последния модел телевизор или телефон или автомобил. Растителността в изобилие, тъй като през цялата година температурата е 30 градуса, 29 на водата, вечно лято. Въпреки че там има сезони, есен, пролет, малко по-зелено, малко по-влажно, но по принцип температура, това е лотос. Вярвате ли, че е въпрос на време наистина да почувстваме потребността от това, от духовното, от красотата, да се зареждаме по този начин? Ами то може да стане мигновено, само човек така да влезе в себе си, в спокойствието. За мен това е естественото състояние. Има някои неща на ниво мислене, на ниво, ако щете, образование и политика, които ни пречат. И глада не притъпяват ли сетивата? Но и много бедни хора, каквито са в Централна Азия, са най-щастливите на планетата. И много богати, каквито са в САЩ и в България, са много нещастни. Страх ги е да ги убие някой на улицата. Докато те са щастливи в бедността. В Индия аз съм виждал най-щастливите хора на планетата. На улицата, без нищо, в очите им щастие и вечност. Значи тази работа е вътрешна, за която вие питате. Вие усещате, според мен. Добре, сега вече това се казва извиване на ръцете, изнудване и забиване до стената. Кога ще бъде изложбата? Защо не направите изложба от всичко това, където онези, които не могат да си позволят самото пътешествие, под строй да отидат и да видят какво има по света. Ами, имам желание, аз преди 13 години направих няколко изложби посветени на Кайлаш, Индия и Хималаите в Дома на архитектите. Сега пак имам такова желание. Дано да стане около нова година или малко след това. Имам желание. Благодаря за предложението. Вие, между другото, имате все пак информация. Пътуват ли много българи, които да го правят със сърце? Да, има такива. Има вече такива. Това е един български планинар, който има и такава агенция. Той ни съдействаше за сега за това пътуване с дъщеря ми Тибет, Непал, Еверест, Чумлунгма, както се казва тибетски. Има такива. Има. Вече знам. Не са малко. Вече знам и първите посетители, които ще бъдат на вашата изложба, освен нашето предаване. Съвсем скоро, сега след новините, ще посрещнем в студията един човек като вас с мисия, след като казахте, че вие сте човека подал ръка за създаването на СОС детските селища. Това е един човек, който е подал ръка на деца без родители да навлезат в цирковото изкуство и в атракционните изкуства. Много хубаво тези социални неща правят детето да се чувства личност, да се чувства дете. Прекрасно. Убедени сме, че това е само първата ни среща по темите и за образование, и за красотата, и за духовното. Много искаме отново да ни зареждате. Да разбиеме стената на плача, както аз съм кръстил, тази чиновническа бездуховност. Иначе нашите деца са прекрасни. Вярно е. Българите по принцип и деца, и жени, и мъже като нации са много красиви, много интелигентни, с голям потенциал. Няма по-хубав финал от този. Следват новини, а след това отново за потенциала, който на пръв поглед не забелязваме.